срещу българите. Отначало византийците надделяват в битката. Българите започват да отстъпват. Византийците ги преследват, без да подозират, че Симеон е скрил тежката си конница в гористия хълм на левия им фланг. Царят сам повежда резерва и удря византийците едновременно отляво и в гръб. Конят на Симеон е ранен, но той не напуска сражението. Това, което следва, го научаваме от летописеца. Като видяха внезапното настъпление на българите, ромеите забравили храброст, вкупом обърнаха гръб и удариха на страхотно бягство, като едни се изпотъпкаха помежду си, а други бяха избивани от противниците. Доместикът магистър Лъв Фока се спаси с бягство в крепостта Месемврия. Паднаха много люде, не само обикновени войници, но и твърде голям брой стратези и тагматарси. Настанало кръвопролитие, каквото от векове не било ставало.